Какво става, момчета? Готови ли сте за 2 часа разговор с дълга? О, много е дълго това. Аз тръгвам. Това е, Стояна Мич, една от тия теми, където мисля, че искахме да я направим още пролетта и бяхме такова, бе, трябва да намерим от някакъв економист, защото не може само... Някакъв. Не, да, защото... Най-добрия. Ние да стоим просто да си говорим, нали, тук да чеп, нека си не върви, нали, все пак трябва да има някой, който и да го разбира това нещо и бяхме такова, е, сега ще пишем на това, но ня, на никой не писахме. И добре, че беше едно събитие, което направихме с тебе, Ники, което беше най-абсурдното събитие, в което да вкарам економист, by the way. Кое е? Беше за безсмъртието. Ай! И бях такъв, какво по-добро от това да вкарам един економист за безсмъртието? И как точно го вкарахте? Колко струва безсмъртието? Вкарахме го. Буквално това ми беше, като му звънах, бе, такъв, нали, гледай са, малко странно предложение, обаче, да, имаме събитие за безсмъртие, според мен трябва твоята компетенция. И беше супер интересно, между другото. Мен ми беше изключително забавно. Беше супер фан. Беше пак Спас Керимов. Да. Не, той знаеше, той с неговото присъствие и така нататък. И трябваше някой малко да приземи разговор. Не, че, че малко толкова лудост, нали? Дай да го съберем цялото нещо и да пробваме малко по-балансирано. Няма се очудиш, че в днескашния разговор той ще играе същата роля. Ще приземява нещата. Тебе. Добре. Само да не се приземим, катастрофаваме. Добре, аз искам любимото ми изречение в нашия подкаст, нали, когато особено имаме гост. Нека да започнем от малко дефиниции. Е, експерта. На що е то всъщност дълг? Нали, за какво ще си говорим днес? Да започнем всъщност... Какво представлява? Защото то очевидно е някаква конструкция. Нали? Смисъл, дълга е нещо, което, нали, като излезем от човешкия контекст, май няма много смисъл. Но да, вие ме в човешки контекст, какво представлява дълг? Ми, повечето хора си го възприемат доста интуитивно. Нали? Аз вадя едни пари от джоба си, давам ти ги, ти трябва да ми ги върнеш след някакво време, което се разберем. Така че, нали, най-интуитивното възприятие на дълг е ние пари се местят от едно място на друго. Нали? Тоест, е такова пространствено взаимоотношение. Но, нали, всъщност това, което може би искам да дам някаква посока, в която да си говорим, е, че всъщност то не е такава машина, която мести парите в пространство, която ги мести във времето. Тоест, ти взимаш пари от бъдещето, които евентуално ще изкараш. Нали, ако искаш сега да си купиш къща, имаш две опции. Единия, нали, нямаш пари, очевидно, една торба до тебе. Единият вариант е да почнеш да спестяваш, което ще ти отнеме някаква съществена порция от живота ти. И ще си купиш къща, когато си на 50 или на 60 години, когато вече няма да ти върши същата работа. Другият вариант е да ги вземеш назаем от бъдещето си. Тоест, аз тези пари ще ги изкарам във времето, ще работя и ще ги връщам, но ги потребявам сега. Тоест, дълга е, нали, ако трябва да дам такава по дефиниция, е машина на времето за пари. Мяко. Да, това е положителната страна на дълга. Машина на времето за пари. Това, ако искаш да продадеш на кредит, е? Аз бих си взел бърз кредит. Може би това е още по-бърза машина на времето. Да. Да, но то, в крайна сметка дълга, нали, като концепция обуславя в момента всичките ни икономически взаимоотношения, които имаме в момента. Не, ти без дълг практически нямаш икономическа система по същия начин, който си я представяме сега. Не, ти не можеш да си представиш всичко, което ти работи с, грубо казвам, предплащане. Главно защото, нали, няма да имаш същия ръст, няма да имаш същата динамика, която е на пазара. Не е ли така? Да, дългът ти носи голяма ефективност. Тоест, той е начин, по който да акумулираш пари на едно място. Нали, ако имаш някакъв голям проект, който искаш да направиш, да реализираш със собствени средства, нали, което е обратното на дълга до някъде е капитала. Нали, парите, които са твой. Нали, на твой, на фирмата ти или там на какъвто субект тръгва да го прави това нещо. Някой друг има пари, които пък са му излишни в този момент. Чуди се какво да ги прави, образно казано. Не иска в момента той самия да реализира нещо. И дълга е инструмента, с който парите да отидат на мястото, където са необходими в този момент. Нали? Това е начинът, който сме измислили в някаква система на капитализъм. Може ли
тя да работи без дълг, може, но ще е много по-неефективна. Тоест, капиталът сам по себе си се движи доста по-трудно от дълга. Нали? По-лесно е да изтеглиш заем, отколкото да кажеш на някой лад ти да си ми партньор и да си съинвеститор с мене, да носиш същия риск като мене. Нали? В единия случай аз ти обещавам, ще ти върна парите с някаква лихва, в другия случай носиш риска да ги загубиш реално. И при другия случай носиш риска да ги загубиш, ако не ти ги върна, но вече сме измислили пък и много механизми ти да се гарантираш. Нали? В случая с апартамента, ипотека, ще ми вземеш апартамента, ако не си го обслужвам дълга. Ако е фирма, нали, ще заложиш някакви активи там, машините, които си купил с него или така нататък. Така че, да, в момента ни е много трудно да си представим свят без дълг, просто защото сме много свикнали с него и той ни носи големи ползи. Голяма част от икономическия растеж се базира на това, че ползваме дълг. Сега вече големият въпрос е в дозите му. Тук ето мисля, че е по-спорният въпрос, защото ние като говорим дълг, има много различни видове дълг. Нали, едно е, ти ми дължиш 10 лева за това, че съм ти купил цигари, примерно. Нещо от този порядък. Нали? Друго е държавен дълг. Нали? И съответно, ти за да определиш колко е здравословната доза от това нещо, ти вече имаш серия измерители, през които можеш да го преработиш това нещо. Нали? Съответно, съотношението на дълг към активи, към задължения, към серия измерители, които използваме примерно за здравословността на една компания или дори на някаква държава. Нали? Ти имаш едва какъв си процент от БВП е дълга в момента на щатите. И съответно тази се вдигне тавана там на който потенциал може да се стигне на щатите, защото иначе мамата си страка, нали, ще се случат много лоши неща. Тоест, изнъж, лека полека от просто нещо, някой има едни пари, които ми трябват на мене и ето те ще свършат работа при мене, като той ще получи доходно за това нещо. Нека ето е само по себе си относително straightforward. Ние започваме да влизаме в една доста сложна система, защото ти имаш много различни деятели в това нещо, които могат да подемат или да отдават, нали, съответно кредит. И това съответно започва да строи, нали, от моя гледна точка, нали, как работи в крайна сметка финансовата система. И тази сложност, която придава дълга, нали, започва да повдига въпроси. Добре, всъщност, необходимо ли е това ниво на дълг, с което боравим в момента? Подозирам, Стояне, ти в някаква такава посока също ще го закараш. Ами да, всъщност ние сме пристрастени. Аз пък нека да медикализирам малко тази оптимистична версия за дълга и да кажа, че всъщност имаме едно пристрастяване и това създава много сериозни екологически последици вече, защото освен между нас имаме дълги към някакви ресурси, природата, ако мога включим други субекти, които не са носители на капитал, защото аз не бих нарекал, да речем, чистата вода екологична услуга или някаква така природна даденост, с която можем свободно да бораем и да я завладеем и така нататък. Нещо, което между другото доста философи са обяснили как точно и защо трябва да го направим, но всъщност ние живеем в много сериозен дълг към планетата Земя. Факт е, че ние до към средата на годината астрономическата ползваме толкова количество блага. Сега, колко е вярна тази статистика, но съм я чул и доколкото знаме по проверена, ние изхабяваме това, което произвежда Земята. Тоест до юли месец, да речем, ние сме взели от Земята това, което тя би могла да произведе. И оттам нататък останалите месеци живеем на дълг. Тоест взимаме от бъдеще. От чие бъдеще и така нататък. Но за мен, всъщност, освен това пристрастяване, което със сигурност трябва да бъде овладяно, т.е. като всяко нещо, въпрос е на дозата, това го каза и Ники всъщност, нали, че големия въпрос е докъде, какви са тези граници, но ние обичаме да ги увеличаваме. Аз не съм чул някакъв дълг на САЩ. Той пада ли дълга на САЩ или се увеличаваме? Поне от новините, новина е, когато се увеличи, като пада някакси, може би пада, ама аз не съм чул. Нали? Не, че следа много. Та, проблемът ми по-скоро с дълга е, Ники го спомена, капитала. Защото дълга е слуга на капитала. Това не е... Аз ти помагам, да, със сигурност и така нататък, но аз извзимам от твоето бъдеще. То става мое. В някаква степен. Защото в момента, в който ти го кишираш през мен и заложиш, нали, апартамент, ти залагаш и живота си. Особено в България, където няма така наречената гражданска...
несъстоятелност. Мисля, че сега май почнаха пак да говорят. От доста време се говори за това изчистване на, на дълговете, да речем, и да почнеш на ново живот си, нали, при определени условия, разбира се. Частен фалит. Да, същото е, на физически лица. А, та, нали, в този смисъл, това е начин, по който да господства капитала в момента. Това не е взаимопомощ. Това не е кооперативна общност, в която всеки помага на другия и ние живеем щастливи, защото, нали, тук и сега получаваме собственото си бъдеще една. Нали, не. Това е свят, в който едни хора, които притежават този капитал, който е излишък, както каза също Ники, това е първата форма на неравенство, и то много сериозно неравенство, което създава те излишъци и след това произвежда дългове, които ги обслужват. Нали, реално, какво правят? Нали, ми, това е все едно да си отглеждам бъдещето на хора. Нали, колкото по-успешен, толкова повече преживявам, толкова повече, защото дълга върви с още едно нещо, което не споменахме, лихвата. Значи този дълг не е непорочен. Той е заченат в идеята за печалба, и там е и прогреса. Защото този капитал трябва да върви напред, той трябва да се увеличава, да нараства. Това е идеята на дълга, а не да обслужва някой, който не може да си купи апартамент. Това е ефект, е, и той е положителен ефект, със сигурност, но не е водещия в икономиката. Нали? Трябва да съм малко по-циничен, така да се каже, в представата си за дълг в момента, за да дам, нали, един малко ряз така контра, както винаги знаеш, че от мен това се изисква. Това е неговата роля от завинаги. Да. Тя е много хубава роля и аз съм много съгласен с почти всичко, което каза, да речем. Като казвам доза, да, то, както всеки инструмент, и дълга инструмент, който можеш да го ползваш разумно, може да го ползваш и неразумно. Нали, ако така, не знам, като метафора мога да го кажа като моментното лепило. Нали? Ако си сложиш три капки, където ти трябва да си залепиш счупената ваза, работи перфектно. Ако малко се поплескаш и не внимаваш, може да си залепиш пръстите за косата там или каквото. Да, да. Така се слушва се, между другото. Наистина се слушва. За брада. Да речем. Така че въпроса с правилното количество наистина е много сложен и като цяло има момент, в който финансовия сектор се опитва да оверселва дълга, да продава повече, отколкото ти е необходим. Нали, дали финансовата система те пристрастява или хората сами са склонни да се пристрастяват към лесното, т.е. към това сега да потребявам, да имам нещото сега, да не мога да си отложа удоволствието за по-късно, е друг въпрос. Нали? Не мога да кажа кое е яйце и кое е кокошка в случая, но определено има много. Нали, икономиката не е точна наука, но е поизмислила доста начини да мериме кои са здравословните съотношения на дълг. Нали, ти спомена дълг към БВП, като стигнем там примерно над 100%, става неустойчив. Просто, нали, вече е ясно, че с голяма степен на вероятност тази държава ще фалира в един момент, която е стигнала до това ниво. Ще фалира означава, че в някой момент ще трябва да не си плати част от дълга. Не означава, че ще затвори кепенции, тази държава няма да има повече. Но под някаква форма, който е дал неразумно много дълг, ще трябва да си понесе и някаква загуба от него. Тоест, пазара си има механизми да го регулира това. Въпросът е, че тези механизми ние много често ги изключваме. Казваме, ми, вижте сега, тук стигнахме до някаква дългова криза, тези държави са много, или тези банки са много задлъжнели, тези държави са много задлъжнели, тези фирми, студенти или който си представиш там в щатите, голям дебат около студентския дълг, дали трябва да им се опрости или не, защото е станал неустойчив. А не беше сега паузиран, нали, последно? Последно, даже не следя последните развития, но около Байден имаше сериозен натиск за буквално опрощаване на голяма част от него, т.е. рестарт на системата до някъде. Мисля, че не са стигнали до приемането, защото там и политиката е сложна около това. Но за физическите лица също имаме такива съотношения. Нали, като съпоставиш дълга спрямо дохода на човека, нали, можеш да си дадеш добра сметка. Той може ли да го обслужва това нещо или не? Съответно, ако отидеш в една рационално действаща банка, която не очаква да бъде спасена от някой, тя ще каже ми, виж сега, ти имаш заплата 2000 лева, искаш ми заем, с който да ми го изплащаш 16 години с 1000 лева вноска, от какво ще живееш останало? Ще ти стигат ли тези пари? Не, няма да ти го отпусна, освен ако нямам някаква голяма гаранция друга.
За фирмите по същия начин, нали, гледаш там едни таблици, си опъваш парични потоци, какво ще правиш. Това е, може да си прецениш, това обслужваемо или не е при съответните нива на лихви, които са в момента или които очаквам да станат. Тоест, тези измерители ги има, но има и много такива държавни намеси, които ги изкривяват или ги притъпяват през годините. И повечето дългови кризи големи изникват за мене поне именно от държавната намеса. Тоест, пазарът сам по себе си би предизвикал някакви малки вълни на възход и фалити, които няма да стават прекалено много, когато държавата се опита да ги изглажда тези вълни, да кажем, чакайте сега, не искаме в момента да има криза, нали, тук задават се избори, не ми харесва сега да има криза, нали, да хората да са недоволни. Тя почва да се намесва, потушава временно нещата. Какво прави? Финансира такива субекти, които са... Примерно, ако се задава спад на БВП, тя почва да харчи повече. Самата тя почва да взима дълг, за да харчи повече, нали, работи на дефицит. Който в някакви... Кейнсиански ли е това сценарий? Това е буквално е кейнсианската политика. На нея, за мен е поне лично проблема е, че тя краткосрочно може да изглади една криза, но създава големи проблеми в бъдещето. Тоест, нали, другото, което противниците на кейнсианците обикновено го правят, ги изкарват като метафора, е с горските пожари. Нали? Ако спреме два горски пожара, много хубаво спасяваме някакви животни. В момента обаче се натрупва някакво дървесина гниеща там, която ще направи третия пожар много по-огромен и по-опустошителен. Нали, горе-долу по същия начин работи. Зомбифицираш икономиката, създаваш едни субекти, които си живеят в някакво спокойствие. В един момент, като дойде криза, вече фалират не 10% от бизнесите, а 30% или 40% примерно. И правиш още по-голям проблем. И съответно, ако и тръгнеш и него да го изглаждаш, се намесваш още по-силно, за да можеш да го предотвратиш. Ликуваш само симптома, реално, без причината. Ето, не ли в такъв случай обаче, смисъл, ти като кажеш, намесата по-скоро е не, такова вмешателство в нали, свободния пазар, е нещо, което води до лоши резултати. Не, смисъл, не мога да се представя, че и то е въпрос на доза. Нали, примерно, колко бързо, да кажем, ще се вдига лихвения процент нали, в щатите, нали, спрямо Европа и така нататък, като е някакъв инструмент, примерно се бори инфлация. Нали, тук, нали, те в крайна сметка са част от пазара и тяхното рационално или нерационално поведение също определя начин по който ще мине някаква криза. Тоест инструментите, които те ползват, мисля, че в крайна сметка е свързан с справянето с това нещо. Съгласен съм, има някакви скандални решения, нали, които имаш някакви bailouts на компании, които са практически ходещи зомбита, но нали, в моята глава все пак дали ще Световната банка, дали ще IMF, дали ще The Fed и така нататък, техните вмешателства в крайна сметка са част от този пазар. И вече е въпрос колко рационално те действат с тия действия. Ами, те са толкова големи играчи на пазара и особено централните банки, които могат да произвеждат пари от нищо, че те до толкова изкривяват пазара, че вече е трудно да кажеш, че са пазар. Тоест, те са... Все едно имаш един толкова огромен играч на пазара, също който ти не може да играеш. Не може да мислиш, че той действа нерационално, но ти нямаш ресурс, с който да се изправиш срещу него. Той може да продължи да действа нерационално по-дълго, отколкото ти имаш ликвидност да си срещу него, нали, да се бориш с него. Така че... Да, в малки дози може и да са удачни техните мерки. Въпросът е, че обикновено дозите не са малки, защото политиците мислят краткосрочно. Тях не ги вълнува какво ще стане с икономиката след 10 години в общи линии. Техният хоризонт е нали, 4 годишен, там или на колкото са им изборите. В България доста по-начесто напоследък, но тоест те... Ако отложат една криза за след 10 години и тя ще е огромна, им е сравнително малък проблем. И това е моят циничен поглед към ситуацията, че не можеш да очакваш от един политик, освен ако не е някой такъв беневолен диктейтор, който си управлява 30 години и си знае, че той ще си е там да си убира гайлетата. Ма и те ли се справят много добре?
те не се справят поради други причини. Даже има аргумента, че те не се справят изобщо, почти, но да. Така че май не е в сроковете проблема. Да. Проблемът е, че политиките обикновено са много краткосрочни. Нямаш... Какъв ти е стимула да... Ако ти си представи, че си в момента управляваш държавата, знаеш, че идват избори след 2 години и искаш все пак да ги спечелиш по възможност, ако не ти партията там, от която си лично. Обаче знаеш, че това, което правиш, може да предизвика голям проблем по-късно. Няма ли да го предприемеш? Да, всички рационални доводи са ти, въпреки това да направиш това, че сега да запушиш проблема, да не избухне в твоите ръце, а пък следващия... Да, то вече влизаме в много по-широкия разговор, който е, нали, за политика. Нали? Там вече най-вероятно тая виж какви са, нали, каква е агентурата на човека. Нали? Смисъл, какви са приоритетите. Нали? Може, ако приеме, че е доброжелателен, че той просто има други приоритети, които въпреки, че ще има тая ужасна криза, по-добре е това, защото не може да случи друго ужасно нещо. Или просто защото е съвпада с нещо, което го облагодетелства. Нали? Смисъл, има различни прочити. Но все пак се върнем към конкретна темата за дълга. Какво? Не, исках да кажа, че марксизма го е измислил. Казва е, икономиката е базата, политиката е отгоре. Пяна. В крайна сметка политиката се управлява определени икономически правила и те в някаква степен блокират регулациите, които биха могли да балансират, нали, някакви, защото политиката е преди всичко балансиране на някакви неща. Това е опита. Обаче, тъй като, кои са политиците? Нали? Какво значи, нали, да речем, лобизъм в Америка? Ако не влияние на и то на големи мастодонти икономически, т.е. на монополисти, които се чудим как да се справим с един Фейсбук, да речем, в Европа, и всички писнаха колко са лоши европейците, нали, как спират развитието и изкривяват пазара. Всъщност, това нещо въздейства върху политиката. Политиката не живее в нищото. Тя не расте в вакуум. Нали, там са хора, които имат страшно големи зависимости от много сериозни икономически агенти, така да кажем, глубоко. Без да влизаме в теория на конспирациите, няма как да излезем, нали, с обърната пирамида на Маркс и да кажем, че, нали, всъщност икономиката се определя от политиката. Политиката е маша в ръцете на икономиката. И това до някъде може да бъде компенсирано от силни политици, нали, които са смели и не чакат да бъдат преизбрани или пък чакат да преизбрани на някаква по-друга мотивация. Нали? Със сигурност. Но тук е въпрос пак е на баланс. И силата водеща винаги ще бъде икономиката. И проблема ми на мен всъщност, че капитал, който е доброжелателен, няма. Нали, всъщност такова нещо няма доброжелателен капитал. Всъщност той увеличава, така как да кажа, възможностите за нашето настояще, го изпълва с много повече възможности, именно с смукване на бъдеще, по-голяма покупателна способност, но той едновременно с това създава и много други потребности, които да те карат да чувстваш липса. Въпреки че ти се натоварява настоящето с няколко кубика, нали, понякога милиони от бъдещето си, т.е. с дълга, ти още имаш нужда от това. Искам и кола, и втора кола, и трета, и четвърта, и пет. И всъщност едно от най-важните неща, които прави държавата, нали, поне в Европа е много важно, освен, нали, антимонополното законодателство, е свързано с защита на потребителя. Нали, защото капитала, как да кажа, е точно дявола в действие. Нали, сега, разбира се, че го е засилвам. Нали, който ти казва, ти това нещо не го ли искаш, не? Не можеш да го позволиш, па. Ей сега, служи тук, нали, заложи жена си, нали, най-лесно, или заложи живота си, бъдеще, заложи нещо, дай нещо и ще го имаш още тук и сега в момента. И това не е слабост на човека. Нали, това е, как да кажа, това е кръвоносната система на капитализма. Тя се нуждае от подобно нещо. Разбира се, това са на дребно, но те дребно се акумулира този ефект. Как, нали? Това не е слабост на човека? Буквално... Ми не е слабост на човек. Това е човек. Нали, какво прави, нали, дявола, когато изкушава? Поправи. Кой е лошия? Човека ли? Защото е слаб. Слаб е човека. Това е положението. Човека няма, той, как да кажа, няма достатъчно от нищо, за да бъде, нали, как да кажа, супер потребител. Нали. Той е изключително уязвимо същество и с така голяма пластичност на потребностите. Срещу себе си имаш експерт, който има огромен капитал, може да намери още много, дори да не е никакъв експерт, може да намери страшно много експерти, които да направят така, че те завъртат онова винче, което ще накара да вземеш поредния дълг. Тоест, това, което прави потребителското законодателство, е да се опита да защити именно от тази, защото това е пристрастяване, което обаче е, как да кажа, желано. Според мен никой не може да ме убеди, че всъщност ние искаме да намалим дълга, че ние ще умрем, нали, като икономически показатели, тези, които се тачат в момента.
Защото ние просто тачим едни неща, които според мен не са определящи, като брутния вътрешен продукт, да речем. Стане война, увеличил се брутния вътрешен продукт, всичко е наред. Хора умират, няма значение, брутния вътрешен продукт върви, хората взимат дългове, купуват танкове. Всичко е наред. Няма проблем. В смисъл, това е един толкова, как да кажа, сляп начин да си мерим, нали, пишките, с извинения, че просто и да говорим за капитал, който дава, нали, бъдеще на хората, ми изглежда повече от, как да кажа, проблематично спрямо самите хора, които са вкарани в тези тресавища и подават бъдещето си като крепостни селяни, буквално. Тоест, за мен е на големия проблем тук не е регулация и така, защото те са в тази игра, а буквално, и това е силата на Маркс в крайна сметка. Буквално се нуждаем от революция. Това е казал той. Нали? И за съжаление видяхме какво се случи. Тоест не се нуждаем май от тази революция. Някаква друга. Или пък нещо трябва да измислим. Но ние продължаваме да затъваме, пак да кажа, в едни такива класически нали, фаворизиращи дълга, който разбира алтер егото на капитала, концепции за икономиката. За мен това е проблем в някаква степен. И политиката не мога да го реши. Не знам, тук може би основният проблем, който аз имам, е, че ти изцяло махаш деятелството от човека. Нали, тук те са толкова компетентни, те са толкова силни, нали, толкова... Които? Така мога, ами те, нали, с голямото тъй, където, нали, те са някакви много кофти хора, нали, организации и така нататък, които така ще подлъжат, нали... Затова им плащат. Крепостния селянин, нали, съответно той няма избор, освен да няма изтегли, избор, няма избор. Изтегли. Има много хора, които нямат пари да живеят. Нали, и те взимат 500. Ти виждал ли си за микрокредит, нали, смисъл, всякакви такива неща? Ти виждал човек да взима 50 лева на кредит. Когато го видиш това нещо, ще разбереш приказките за монополи и глупости. Той взима тези 50 лева, за да живее днес. И утре не знае как ще ги върне. Нали, това го има. Аз съм го, нали, много рядко, наистина, нали, но съм виждал как човек отива личната си карта, носи, за да вземе 50 лева. Човек, в смисъл, и това да кажеш, че този ред му ги дава доброжата, защото утре трябва да му ги върне 70, защото експлоатираш тая негова слабост, тая неравенство. Очевидно е... бързи кредити, нали, не е нещо, което може да се охарактеризира като най-доброжелателното нещо, но бързите кредити не бих казал, че са и драмата на финансовата ни система. Са драма, но показват хищническата природа на дълга. Не, той е хищник. Да, може да кажеш, че, нали, в крайна сметка, ако боравиш с капитал, нали, имаш някакъв леверидж. Нали, имаш нещо, с което, нали, можеш да... Имаш капитал, ако си капиталист, така, да, наречен. Но това не значи, че хората изцяло са има отнета волята, нали, съответно да взимат качествени решения. Тук не да съм съгласен. Може да мъченици да умрат от глад, примерно. Или да правят революция. Това са опциите. Или те греш кредит и умираш от глад. Това са направили пролетарията, какво е направил? Взел е властта в един момент. И направил сумати глупости. Защото на практика, макар че социал-демокрацията е предложила вариант, точно през овластяването на потребителя, нали? Превръщането му в фактор на пазара, чрез търсене, предлагане, т.н. Защита и, нали, по някакъв начин създаване на обвивка, която да го защита, да прави малко по-равнопоставен. С благодарение на държавата застава за своите граждани, разбирай, потребители, за да може по някакъв начин да балансира този процес и да има някакъв пазар. Той във всички случаи ще е изкривен, нали, няма как. Но аз смятам, че ако го оставим този пазар така, нали, то в един момент ще се самоунищожи, за съжаление. Най-накрая ще се издат, нали, това е едно да позволим на всички риби да ядат всички риби. Има едни такива игри, които са много, как да кажа, много популярни. Риби, да? Едни рибки ядат големи, по-големи, по-големи и най-накрая не стават най-големите или някой ги изяжда. Това е. Ставаш най-голямата риба или умираш. Това е пазара за мене. Нали, ако, защото там има наистина големи риби, няма равнопоставеност. И ако аз се изправя срещу пазара като потребител, нали, сам, нали, срещу тебе като капиталист, нали, това е загубена битка. Къде отивам аз? Нали, освен, нали, да ти козирувам, може би. Да, тогава съм окей, но това не е пазар, това е казарма. Тук между другото, както всички епизоди на Vox Nihili, от тясната ни тема за дълга, влязохме в темата за капитала. Това е дълга. Нали, темата на цяло за паричните потоци, за задлъжнялост, за, нали, оформяне на синдикати, най-вероятно ще стигнем по някое време. Маркс е без дълга. Маркс. Какво ще кажеш на тази къса пледиория? Ще опиташ ли да имаме soft landing или ще имаме hard landing? Ами Маркс, мисля, че така доста се неговите учения са самопризамили твърдо през годините. Нали? Останали са сравнително малко държави, които ги следват някакси. Не, така, основно като... Европа, честно казвам. Както и да е, да. Защото наистина има много голямо въздействие в суверената економика. Не, той има голямо въздействие с много неща, но в тази му част, в която така, да речем, пряко засяга това, за което тръгнахме да си говорим,
той какво е предложението му, как хората да не, да не задлъжняват, нали? Да, еми, всеки му, всеки според потребностите. Потребностите, нали, според възможностите. Всеки му, да. Да. Теде, ще го изкарам целият цитат. Да. Оплета ми се езика, но в общи линии дай да скупим хората и да не могат да потребяват. Всеки ще потребява колкото толкова. Слагаме един таван. Което обикновено, това просто противоречи на природата на човека. Mm. Човек иска да има повече. Mm. Нали, не капитализма в някаква негова функция, може това да го усилва, да ти създава някакви желания да потребяваш повече там, дали чрез реклама, дали чрез да ти създава някакво, да ти усилва това твое желание. А ти си го имаш. Не е въпроса да го нямаш. И комунизма като цяло се разпада именно от това. То е един много чудесен строй, който би работил за някакви други същества, но не и за хората, каквито сме. Mm, нали? Да. Ние сме, си имаме своите желания да потребяваме повече. Нали? Нуждите са относително неограничени. Като задоволим една, се появява следваща. Като я задоволим нея, още по-следваща, после вече искаме Wi-Fi ни да е по-бърз или нещо друго. Ма се искаме нещо повече. Нали? Не е да кажеш, ти ще имаш апартамент в Дружба, ти ще имаш това, това, това и това и си щастлив до тук. Винаги ще искаш още нещо, но съседа ми има по-хубава кола. Добре, всички ще ви направим с еднакви коли, няма да има. И да, но въпреки това съм недоволен, аз пък искам нещо друго. Така че не можеш да го ограничиш по този начин административно, да сложиш таван на потребностите. Всъщност Маркс не е толкова силен в решението, колкото в проблема, който е видял. И според мен, нали, много от нещата, които включително защита на потребителя, макар че, нали, е резултат. Социал-демокрацията, изобщо факта, че имаш социални осигуровки и работодателите ще извърши престъпление, ако не ги плати, нали, са резултат от една реакция, нали, която може да не е на Маркс, но по-важно е в философията да покажеш проблема. Нали, в смисъл, и да убедиш хората, че той е много важен. Нали, в смисъл, той трябва да го адресира. Това е по-важното. И той го е направил. И той го е направил по доста радикален начин, за съжаление, с много жертви. Нали, в смисъл, наистина. Нали, защото е продължен, нали, той е подход. Поход, даже бих казал. Така че, но той е имал, според мен, много голям принос именно в това, да покаже проблема. И аз това, което правя, е точно това. Не предлагам решение. Но смятам, че решението, в което ние се фиксираме в брутния вътрешен продукт, нали, който се помпи от дълг, нали, включително на местна държавата, между другото, да, и с вкарване на увеличаване на заплатите в държавния сектор, нали, правене на махане на ДДС-то сега покрай това за някои продукти, всички тези неща, които се опитват да балансират. Нали, да, те всъщност какво правят? Те се опитват да увеличат брутния вътрешен. А всъщност това е количествен показател изцяло. Нали, дълга го регулира по някакъв начин. Има държави, които изглеждат, нали, някакви такива супер екзотични сега. Непал, примерно, които се занимават с квистепа, много интересни някакви, има барби. В смисъл, занимават с някакъв друг индекс на щастието, примерно. Тоест, опитват се, и това между другото, според мен, е една от най-важни съвременни форми, такива полета на икономиката, е да изгарат и да убедят хората, че е добре да гледаме качествени показатели. И тогава, когато имаме качествени показатели, дълга ще се държи по друг начин. Защото дълга няма винаги да е плюс. Няма да винаги да върти оборот и да вкарва цифри в... Тоест, той засилва, акселерира количеството. Той може да се окаже некачествен. И тогава може да се окаже, че индекса на щастието е много по-смислен. Индекса на щастието ти е качествен показател. Казвам, силно, перифразирам. Какво казваш? А това ти е качествен показател. Опитва се да търси качествен показател. Това е, примерно, вкарваш той е по-комплексен, по-различен и това, за съжаление, в момента, пак казвам, или са неуспешни, или са екзотични опитите. Но за мен е ортодоксалните, както казва в тая книгата на Икономика на поничката, няма ли се е гледал, слушал, чел тая книга, но това казва, че всъщност 21 век се управлява от икономисти, които са обучени от теории от 20 век. А 21 век предполага нова теория на икономиката, включително и на дълга, според мен, и на всички икономически измерители за успех, нали, и за каквото и да аз бих заместил прогрес с цъфтеж. Но както и да е, това са неща, които, за съжаление, икономиката тук много е в голям дълг към наш 21 век. Ама огромен дълг, според мен. И да си говорим, нали, нито Маркс е адекватен, нали, нито Кейнс, нито пък Погиански някакви и всякакви други концепции, които наистина тази икономика на поничката така показва. И има, между другото, ето, това е протест за хората. Аз споменава точно и за това. Някакъв път може да направим специално върху тази книга
някой разговор много се заслужава според мен, че има икономисти млади, които отказват да слушат лекции на професори, които твърдят някакви ортодоксални истини в икономиката и които, нали, всъщност вече не са адекватни на света, в който живеем. Защото ние се нуждаем от нова икономика, според мен. И от нов начин на преосмислене дълга, нов критичен поглед върху това, което го прави легитимен, нали, докъде го легитимира и проч. Така че за мен икономиката трябва да се преосмисли. Трябва наистина не революция в политически смисъл на думата и света, а революция в икономиката. Нали, това е примерно кръговата икономика, е един опит за това, да речем. Макар че и тя също според мен има много опасности в нея и прочее, но мен това ми липсва. Липсва ми революция в икономиката. Хора, които да почнат да спрат да ми повтарят клишета от преди 60 години дори. Има ли такива? Аз мисля, че има, да е, но... То просто... То никой не е измислил по-добро. Иначе, нали, да кажем сега, това е... Това ще е решението хубаво. Ако някой измисли по-добро, да го дискутираме. В момента имаме горе-долу две опции, нали... Капитализъм или комунизъм. Нали? Не сме измислили, т.е. Да. С някакви нюанси, нали, разбира се. Комунизм не е опция. Окей, не, те са, да речем, що да не е опция. Опция. Човека книги е написал огром. Общо, това, което аз ще върна още по-назад, защото, нали, а като идентифицираш проблем и кажеш, дълга в големи количества става проблем. Това не е някаква новост. Нали? Да. Това като арматура на икономиката е голям проблем, според мен. Да, окей. Исторически, това са, хората са го осъзнали интуитивно. Нали? Че той се превръща не само в индивидуален проблем. Аз съм взел много дълг и ще имам проблем, няма да мога да си го върна. Той се превръща в обществен проблем и затова повечето религии са вкарали ограничения на дълга. Нали? В исляма е практически забранена лихвата. В християнството също е било така, преди да се реформира. Нали? Юдаизма горе-долу го е заобиколил това, нали? Стъпва на едно такова, че да не давам там заем с лихва на моите хора, нали, е заповядал Господ. Това го тълкуваме само на евреите да не давам, на другите мога да давам. И така те в средновековна Европа те се превръщат в основните банки, буквално. Нали? Но именно понеже имаш вакуум за това, хората търсят кредит, той е забранен, ти създаваш черен пазар за него буквално. Нали? Който е склонен да наруши тази забрана, той обира печала. Ти ако забраниш дълга под някаква форма или го ограничиш много, или го скупиш до някаква степен той да е недостъпен за хората, те ще прибегнат до черния пазар за дълг. Нямаш вариант, в който да им кажеш не взимайте дълг, те, добре, няма да взимаме дълг, забранено е, окей, до там сме. Винаги ще имаш някой, който иска да го потребява, като има такъв, ако не незаконно, ще се намери кой незаконно да му го дава. Тук искам само аз да направя един коментар, защото ти спомена, че ето имаш два модела, нали? Имаш капитализъм, имаш комунизъм. Нали, ама не съм изцяло съгласен, защото част от промените, които се случват под тая голяма шапка, която е капитализъм, защото имаш различни все пак течения, различни начини на справяне с дали ще са фискални проблеми на конкретна държава, дали ще е свързано с нали, тия намеси, които са от централни банки и така нататък. През последните 30 години, което между другото не е много време, нали, имаш фундаментално различни, нека да ги наречем интуиции в как трябва да се справим с това нещо. Ние сме минавали през хиперинфлация, нали, през 27-28, нали, там Lehman Brothers. В момента, нали, отново стигаме до период, в който инфлацията се завръща, нали, по някакъв по-особен начин. Нали. И нашите инструменти и нещата, с които ние сме готови да се бориме, примерно с дали ще е с инфлация, дали ще е с нали, пропъпване на някакви банки и така нататък, те се изменят на база на различни примери, които имаме. И това е, ако го наречем изобщо наука, нали, икономиката, това е много нова наука, която в момента тя се опитва да се адаптира и да еволюира. И може да се окаже, че то ни няма някаква революция, която се случи стояне. Нали? Има. Може да няма равно нещо, което да фане и да измете всичко с голямата геостерица. Може, по-лек. За разлика от по-лек. Серия други неща, които са свързани с, нали, някаква революция, просто да в
това да е едно от тия неща, които работи само с gradual ascent, т.е. да не работи тип как да минем от каруцата към колата и да трябва това нещо, а да трябва наистина така да е работи, с малки подобрения. И тук си... не е невъзможно това да е едно от тия неща. И ти си прав тук, че хората ще го направят. Т.е. това са, нали, тук е, как да кажа, надеждата наистина и то на икономистите, защото това са, може би, едно от най... Си говорихме преди за физиците, ама физиците вече отстъпват. Икономистите са хората, нали, мани ги програмисти. Икономистите са хората, които държат в момента, така да се каже, палката и трябва да говорят. В смисъл, наистина, тъй като това е ключовата перспектива, през която гледаме за света, трябва да дойдат ново поколение икономисти. Това са хора. Това е, въпреки че университет са изключително, как да кажа, консервативни и възпроизвеждат наистина исторически икономисти, все пак се появяват такива по-бунтарно настроени, по-различни. Те се подценяват, понякога си губят кариерите, затова ще са различни между другото, защото ако отидеш и кажеш, нали, пак казвам при някой политик, че ние всъщност не трябва да гледаме брутния вътрешен продукт, нали, което означава, че или коя си компания трябва да се намали, защото всъщност това не е толкова важно за държавата и не се оказва, нали, значка за отличник на Германия, да речем. Това е голям проблем, ако си икономист. Значи ти трябва да повтаряш едно и също нещо, ако искаш да си в мейнстрим, ако искаш да имаш голяма заплата, ако искаш капитал, нали, да се влияе на малка поточ към тебе. Нали, като експерт, който обяснява как трябва да изглежда икономист. Така че има бунтари след икономистите. Моята надежда е именно към тези бунтари, които могат да тръгнат от Маркс, могат да тръгнат от където си искат, няма значение. Те няма да, някои от тях са зелени, нали, дет казват зеленото, то отвънка зелено, вътре червено. Нали, тоест, има всякакви бунтари. Няма значение. Обаче за мен важното е да се генерират нови идеи. Тоест да се търси нов подход. И този подход да опитоми и дълга, и прогрес. И брутнешния вътрешния продукт. Да предложи алтернатива, да ги комбинира, да ги хибридизира, да ги проблематизира, да ги успори. Без да ги компрометира. Нали? Защото това очевидно няма... Ако се създаде такова напрежение, нали, те ще го смажат. Няма как... Това е не случайно комунизма идеята му е била. Той е супер компрометиран. Аз за това не смятам, че е алтернатива, но не случайно неговата идея е била всички страни. Нали? Тоест трябва да е интернационален. Защото не може да живееш в капиталистически свят. Нали? Капиталът е по-силен. Нали? Това в крайна сметка е смазало и Съветския съюз. Капиталът е по-силен. Това трябва радикално всички. Да, ама не става. Така че не става по този начин най-малкото. Тоест, за да се променят нещата, но това е една от лидерските роли на Европа, между другото, точно тук, защото Америка няма да се откаже от нейната икономика на пазара и проче. Нали, тук са регулаторите, тук са дървените философии, все пак древна Гърция е в Европа, тук са глупавите идеи, наивните тапанари и проче, нали, които могат да променят икономиката. Нали, които говорят глупости в момента, смеят им се, подиграват им се и проче и проче. Но за мен това е надеждата. Тези идиосинкретични, различни икономисти, които ще търсят нов подход, нали, пред, така се каже, сцената на идващия апокалипсис на климатичните промени, нали, което със сигурност ще бъде преекспонирано, но може би необходимо, за да се промени икономика. Икономиката трябва да се промени, ако искаме да имаме нова, нали, ако искаме да имаме някаква екология. И не случайно двете думи произхождат от една и съща дума, нали? Ойкос. Нали, но много интересно е това и в Древна Гърция мога да разглеждаш, нали, на Ксенофонт, нали, как разглежда развитието на икономиката, нали, че, как икономиката и екологията са разделили и станали две различни науки. Но това е един много голям разговор, нали, който за мен е изключително важен да се води в икономически среди и да има достатъчно смени хора, които да кажат не на брутния вътрешен продукт, не на прогреса и да устоят на целите, на огромното количество подиграв, които ще им се изпишат, защото това е абсолютен черен пиан, който няма как да не се случи, нали, при условие, че срещу себе си имаш един капитал, който не просто създава пристрастеност към дълга и всякакви други неща, ами той иска да запази това статукво, защото той си играе играта. Има още време. Той ще играе играта, ще почне да играе с зелената карта, ще почне да играе, но има време. И той се го освободи 30 години откакто, нали, имаше, нали, предупреждение на римския клуб, на какво ли не, 50 години всъщност минаха от тогава. Той си играе играта. И всички не знаят какво случва. Има ли промени, няма ли промени, трябва ли икономика да се промени? Тоест, при тебе стоя на голяма степен всичко, което си говорим в момента за капитализъм, за дълг и прочее, в крайна сметка е изцяло вързано с климатични промени. Не, не, изцяло вързано. Това е предизвикателство, което може да преобърне. Та каручка, за която говориш. Защото това, което ти ми казваш, и тук е просто предизвикателство. Ще има с какво да се включи, но това, което ти ми казваш, на мен по-скоро ме звучи като нещо, което може да реформира в рамките на капитализма, нали, това, което ние правим в момента. Примерно, дали ще е свързано с това, че въглеродни кредити стават нещо много по-важно. Някаква... Примерно, да. Нямам заявка да ще става. Да, така е, но то ти е в рамките на нещо, което може да опишем в текущата система и няма да е чак толкова странно. В смисъл, лесно може да го преведеш към пари. И ще е лошо. Да. Но това е едно от тия неща, които са някаква такава реформа.
Да, то може да се променят най-вероятно и някакви допълнителни ценности, които вече да имат желание да променят тия цели. Но това, което и Ники каза по-рано, аз не виждам как би се променил, защото то в крайна сметка капитализма според мен адресира някаква фундаментална нужда и динамика, която съществува при хората. И ако искаме да го реформираме това нещо, ако искаме да го екстирпираме така, че да не боравим с дълг, това мисля, че е химера. Ами да, ние капитализма, от както съществува, го реформираме постоянно. Нали? Тези регулатори, които спомена Стоян, за част от това, нали? Ние някакви неща сме решили, че окей, нали, пазара би докарал до... Той може да е много ефективен и да докара до много ефективно решение, но за нас е неприемливо като хора. Там, примерно, ако оставим само на пазара, няма да има кой да се грижи за инвалиди или за там сираци или за не знам кой. Тоест ние сме решили, да, и сега ние ще вземаме някакъв ресурс, ще го пренасочваме на там. Това е непазарно от всякъде и така нататък, но ние като общество сме преценили, че тази част пазара не може да се справи с нея и ще я регулираме. Нали, антимонополно, всякакво там, включително и финансовите регулации възникват от това и те са доста тегава система сама по себе си, нали? Тоест, ако аз утре реша да стана на банка и да ти кажа, ще ти давам на тебе кредити, ще взимам депозити от Стоян, ще имам проблем. Веднага ще потропа някой на вратата и ще ми каже, чакай сега, това е незаконно, ти не си банк, ти трябва да отговаряш на и такива условия, трябва да имаш минимален капитал, да спазваш капиталови адекватности, там всякакви показатели, нали, малкото съм ти дал лиценз за това, нали, не можеш и така да вземеш да го правиш. Затова си ти вкарваме един тон сложни регулации, така че да ги направим тия банки по-стабилни, да не гърмят като пуканки всеки път, като има някакъв финансов трус. Ако все пак гръмнат, да имаме някакъв изход от там, а не всеки път да наливаме пари и да ги спасяваме, нали, да се погрижиме там, да депозитите на хората да са гарантирани или нещо друго. И сме стигнали до някакви правила, те не са оптимални, нагаждат се постоянно, нещо променяме в тях и решаваме, че сега дай да опитаме това ще работим. Горе-долу като еволюцията, нали, на проба грешка. Той има и постоянни кризи на база, на които да се адаптираме. Абсолютно, и те са различни. Не са, ние се подготвяме за предишната криза, тя идва по различен начин и ни изненадва всеки път. Така че тая система си еволюира постоянно. Нали? Пазара не е оставен в някаква дива форма, нали? Извън така, фантазиите на някои либертарианци. Той не съществува в чиста форма. И кое е по-човешко според тебе? Всъщност тази грижа към хората, които ще бъдат изплюти след като бъдат смачкани от пазара, или стремежа към повече, нежеланието да останеш там където си? Кое е по-човешко? Защото ти не казахте и двамата, че нали, това е вградено в човешката, да не иска повече, да е недоволен и така нататък, което много успорям, айде да го приемем, че е така. И всъщност, обаче имаме, виждате, достатъчно голямо количество политическа консолидация, за да защитим, да положим грижи за инвалиди, за бедни, енергийно бедни сега много, за всякакви хора, които иначе пазара би наистина изплюл. Кое е човешкото? Кое е по-човешкото? Кое трябва да стимулираме повече? Ма аз не знам как да стимулираме другото. Нали? То, как да стимулираме това хората? Като отпускаш лесни кредити. Го стимулираш, примерно. Като отпускаш трудни, малко го спираш. Пък като, например, даваш повече пари за... Примерно увеличиш данъците и даваш повече пари за хора, които... Нали, ами аз това се опитах да ти кажа, че според мен, ако човека има нужда от кредит и аз не му го давам под някаква форма, той ще отиде не в банката, не в бързия кредит, а в гадния квартален лихвар, който ще му... Ако не си плати кредита, ще отиде и ще му каже, плащай го до утре или нещо си. Разбираш ли? Така може са аргументи срещу всяко нещо. Забраняваме убийство, ама аз пък ще дадем на един убиец, който живее в черната държава и ще му го убие, нали, на повече пари. Иначе ако беше, ако беше позволено да снема убиец, ще не е по-евтино. Не изглежда ли малко този аргумент, нали, ми трябва просто държавата да си стегне регулации, да си ги спазва. Тя си ги стяга. Обзето забранила е лихварството. Няма да го има. Да. Лихварството го е забранила. Нали, аз не мога да отида и да по занятия да почна да давам кредити и така. Точно, както не е квартален убиец. Не насякъде. Има някакъв квартал. Да.
ти имаш, както във всяко нещо, нали, ти си юрист, знаеш, че всяко нещо спрямо него си правиш наказанието. Нали, за убийството сме преценили като общество, че е нещо, което не искаме да толерираме под никаква форма, не мека или такава. Да. И сме казали, начин, винаги се наказва. Лесните кредити може да ги, да ги, да ги контролираме. Тоест, може да не стимулираме дефинирай желанието на човека да взима. Ми, лесни стриш, веднага е сега лична карта и получаваш кредит. Нали, 1000 лева. Нищо, не, даже не те поручвам, не знам, не, ли, не искам някакви отношения с тебе по-дълги, просто дам ми пари, които след малко ще пък ако, до, ако не ми ги върнеш, аз имам начини. Нали, е, тогава влизаме в черната държава вече, нали, как ще дойда да те ги взема. Нали. Тоест, може да стимулираме едното и моят въпрос беше, защото ти питам, нали, как ще ги стимулираме. Има начин как да стимулираме. И въпросът е кое да стимулираме? Желанието на хората да бъдат недоволни, да получават всичко тук и сега, като взимат кредити и капитала расте, или пък всъщност да направим така, че да ограничим капитала, нали, наистина, той ще има много големи съпротивления, как на данъка на свръхбогатите на световно ниво, никак няма да изреват, нали, ще изреват, разбира. Но да вземем тези неща и да ги да правим по-човешката работа, тая, която някакси допълва пазара. Пазара се живее, но има една, как да кажа, безопасна зона, която е човешкостта в икономиката, която помага на едни хора, които са излишни в икономиката. Защото, нали, или пък ги превръща в потребители. Сега, да речем един инвалид, за съжаление, това е друга инструментализация на тази грижа, която също може да се критикува, но той се превръща в потребител. Тоест, той има източник. Към него върви една пара от държавата и ние трябва да го привлечем. Нали, това също са механизми. Окей, целта оправдава средствата и прочее, но наистина има инструментализация като потребител на много хора, за които ние трябва да се грижим, защото те са човешки същества. Тоест, искам да кажа, че човек да пробва много по-сложно от това. Той е много алчен, нали, като не му го дам аз, той ще си го вземе от някъде другаде този кредит. Ми не е вярно. Су, зависи от това в каква ситуация го поставя. Нали, средата ще му определи много. Тук пак отиваме в Маркс, нали, за разлика от Хегел. Нали, но средата ще определи, материалното е водещо до голяма степен в такава ситуация, когато говорим от икономически план. Така че според мен има начин как да приключваме от различните природи на човек. Ма има начин. Да. Нещата, които сме се съгласили като общество, че са вредни за обществото. Трети път. Извинявай. Да. Или ги ограничаваме, или ги забраняваме. Нали? То това се случва. Аз това се опитвам да ти кажа, да, че според мен, сега дали е в дозата, която ти си представяш, че трябва да се случи, или в която аз, нали, това вече е въпрос на възприятие. Затова хората имат различни политически възгледи, нали, различна идеология. Но, нали, ние всички сме решили, че, примерно, че хазарта е вреден. Окей, ограничили сме му рекламата. Ограничили по-само на реклами на хазарт имаше. Да, не, не, е? Казвам, но, да, го като принципно. Нали, в България може да не се е случило по най-правилния начин за сега. Може би някой ден ще се случи. Бонусите са важни. Решили сме, че ще така, рекламата ще му ограничим. Много хубав пример. Нали, цигарите, примерно, решили сме, забранява се рекламата в еди какво си и така нататък. Тоест, ние го ограничаваме под някакво. Решили сме ли сме, че напълно да го забраним? И не, да, вредя ли толкова на другите с това? Нали, тоест, имаш един тон чек, с който ти трябва да си провериш преди нещо тотално да го ограничиш или точно колко да го ограничиш. За кредитите сме преценили, че трябва да има някаква форма на защита. Още повече, че, нали, те се превръщат и в квази наш дълг. Нали. Банките, като тръгнат да фалират, те са сложна система, трябва да я спасяваме и така нататък. Затова има един тон ограничения. Дали са достатъчни, ми за банкера не са прекалено много, за тебе са прекалено малко. Сядаме като общество, спориме, дискутираме и решаваме точното ниво на регулация за всяко нещо. Дали сме постигнали точното ниво, не знам. То няма такова. Тук подозирам, че по-големия спор в моята глава, нали, е откъде идва този уклон за промяна. Защото това, което ти каза, стояние до някаква степен идва от реформисти отвътре, където, нали, такива просветени икономисти. Само това ще промяне. Трябва да дойдат модели. Нови икономически модели. Теоретични нови икономически модели. Да. Друго няма да промени икономиката, според мен. Отвън няма да дойде. Защото според мен това е доста... Мисъл, това, което аз си представям, че ще се случва, идва от такива хора. Супер. Те могат да променят инструментално как работим, нали, с регулация или съответно различни такива сейфгардс, които са, нали, дали ще покрай банки, дали ще покрай някакви други отношения и така нататък. Нали, финансовата система как да е по-стабилна, така че да не позволи, нали, различни, нали, между държавни особици и така нататък да влияят, нали, върху икономиката по такъв радикален начин. Нали, прямо представи си, нали, България да е изключена от СЕПА и прочее, нали, там IBAN и прочее плащане, нали, то от ние разко ще паднаме по лице за
седмица. Тоест, нали, тази стабилност на финансовата ни система, мисля, че има още доста път, по който може да извървим, преди да кажем, че е нещо стабилно. И то ще дойде именно от такива инкрементал промени. Но това... Постепенни, али сте с тези англици? Да, чужиците, които... чужиците, които изсипах в днескашния разговор, вече мисля, че ще ми заслужат някаква килия на козяк. Но според мен това може да се случва наистина с специалисти. А другото нещо, което ти си представяш, то вече не е свързано с икономика, а е свързано по-скоро с някаква форма да решение на политика, промяна на ценности, тъна, която идва от хора. Това е икономиката. Грижа за общия дом. Значи, грижа за домакинството. Това е сърцето на думичката икономика. Това е нещо, което случва на домакинството. Ние сме го... Разбира се, проблема не е само с прогреса, е с огромното количество хора. Нали, смисъл, на които искаме да впрегнем да работят за брутния вътрешен продукт. Нали, тогава нещата се инструментализират така нататък. Вече няма домакинство. Това е това, економика. Това отдавна не е економика. Економика. Нали, особено след финанси и прочее. Нали, да не вземем за деривати, пък да си говорим където. Или пък да не вземем да не говорим за криптовалути. Сега. Това никаква икономика не е. Но както и да е. Смисъл, къде е домакинството там? Това са измислици огромни. Нали? Балони, в които ние живеем, може да си го позволим, обаче пак ти казвам, ще до една стена, ще ги изпука всичките подред. Нали? Нали, ние ще си вървим там и тези неща ще... Но икономиката е тръгнала като наука за домакинство. Къде ни е домакинство? Домакинство е грижа. Да, има един патър фамилия, обаче той се грижи за всички. Тоест, това не е капитал, който нараства. Това не е тумор. Нали, който не се интересува от нищо, само пазара да завладее там колкото се може по-голямо количество, нали, да има реал. Нали, смисъл, това не е икономиката. Икономиката е домакинство. Тоест, това е общност, която няма как да не съществува без някаква грижа. Грижата означава някаква ценност. Нали, нещо. Тоест, ние как правим икономиката, означава как живеем заедно. Това е икономиката. И това, че ние сме направили абстрактна, както казва Ники, то не е точна наука, ама все пак, счетоводството, нали, може да ги подреди в екселски таблички. Всичко ще е наред. Нали, кажи, какво искаш да ти покажеш, да, счетоводителя ще го покаже, но въобще не е точно. Ама ще изглежда точно. Точно ще. И стотинката няма да липсва. Всъщност, нали, това абстрактно абстрактизиране, абстрахиране, както казваш една циганка, видим вице, нали, абстрахираха децата. Нали, това нещо, което се случва с икономиката, отдалечаването и от домакинството, от живота, такъв какъвто е, големия проблем на съвременната икономика. Абсолютно. И то, това ми е тезата, която преди малко ти поставях, да, че ти реално икономиката по начин, по който в момента поне аз се разбирам, е в крайна сметка тя е някаква технологична псевдонаука. Нали? Не псевдонаука в смисъл, че не е вярна, а просто не полунаука. Нека да го... Още по-добре. Нали? Ами, да, тъй като с астрономия, тя в момента ти е по-скоро нещо по-технологично. И затова ти казвам, че когато имаш промяна отвътре, то ще е технологична промяна. Той ще променя различните ръчици и инструменти, които може да навигира тази система, която ние наричаме капитализъм. Докато това, което ти казваш, трябва да дойде по някакъв начин с нещо друго, което е по-радикално, което за според мен просто не е в картите. Идва. Просто не е в картите. Човек. Ето сега, нали, цялата тази зелена сделка е показване точно на такъв, нали, едно изтръпване на икономиката от 20 век през 21. Нали, въпреки че това се утилитаризира от капитала също, нали, което е един от най-големите критики на зелената сделка, че всъщност хранят опрени фирми, със сигурност ще го има това нещо, но има и един такъв чист стрим, нали, чист поток, в който има това изтръпване. Почват да изтръпват някои икономически теории. И това изтръпване ще обхваща все повече части от тялото на економиката, според мен. И ако не се появи някой, който да каже, да покаже, нали, че царя е гол, нали? В смисъл, Кейнс е гол, да речем, и всички останали там, които са наредени, макар че Кейнс вече не е толкова, макар че го използват, да. Нали? Докато не каже някой, че царя е гол и той е вътре, нали, има тая смелост, та паресия, както му речат, на паресия, древните гърци, нали? Това няма да се случи. И това трябва икономист, извинявам, не мога да го кажа аз. Като го кажа, то пък какво разбира? Ти не, сега ти искаш да говорим, то не разбира. Какво разбира от икономиката? И от тази гледна точка наистина ми трябват силни икономисти, които да дойдат и да тропнат и да кажат, бе, вижте какво правите. И не е толкова древни промени. Целта трябва да се промени. Каква е целта? Каква не е целта? Нали, да живеем, нали, все повече и все с повече, т.е. самолета само, както тази Кейт, която е написала Икономика на Полничка, казва, трябва ли нова история за икономика? Не е един самолет, който личи непрекъснато нагоре. Къде отива този самолет? Каква е тази крива? Каза, продължете кривата на растежа, казва тя. Защо нито един икономист не може да продължи кривата на растежа след 10 000 години? Или дори 1000, дори 200.
Къде отива тази книжа? Къде отива? Значи трябва да си помислим, че този самолет като тръгне, трябва да се приземи в някакъв начин. Тоест трябва да има някакво плато, кога да, къде да е това плато. Да помислим как да го балансираме с средствата, които, ресурсите, които имаме и така нататък. Тоест ние трябва да разкажем по друг начин икономиката. И като я разкажем, вече ще сложим различни цели, ще търсим различни постижения в тази икономика и ще намерим тези инструменти, за които ти кажеш, са технологични. Тоест ти минаваш до голяма степен целият разговор, който ни е и за дълга и прочее, през темата и за де растеш. Нали? Не за де растеш. Не съм казал де растеш. Говоря за разказ. Какъв ще е този разказ? Това не е де растеш. Не е надолу. Това е устойчивост. Това ако, е баланс. Ако ръста не можеш да го естимираш, нали, за следващите 10 000 години, то има две други опции. Или ще стои на едно ниво, или ще е де растеш. То няма други опции. Това е стария начин на икономическо мислене. Значи може да има растеж в качеството. Що трябва да има растеж количествено. Mm-hmm. Значи има много неща. Прочете тази книга и да не я преразказвам. Наистина, защото тя показва. Тя е много популярна, направена е лесно. Нали, аз не изчерпам само нея, но тъй като тя преведаха на български. Затова ти я цитирам, защото наистина е достъпна. Но това, което и се надявам, не мога да включим Ники в този разговор, е по-скоро, нали, ти какво мислиш, че описва икономиката? Нещото, нали, не ли то до голяма степен... Нещо, което описва икономиката, нали, има серия хора, които заявката има, че те просто описва човешкото състояние. Не. Нали, то в крайна сметка това, то е продукта на това, което сме ние. И оттам нататък ти можеш да си представиш много различни неща. И ние може самите, ние сме патологични. Ние сме този тумор, който само расте и сме доста отвратителни и така нататък. Но това може би просто по този начин работи. Мен затова ми е винаги била любопитна темата, нали, всъщност какво описва... Какво точно представлява, да кажем, инфлацията или светопечатането на пари или което и да е от други проявления, които са ти на икономиката? Дали това в крайна сметка описва някаква физическа реалност или това е нещо само, което е шапка върху, нали, нещо виртуално, нали, което е отгоре върху физическата реалност и нямат връзка? Според мен, ако е второто, чудесната чуждица, we're fucked. Нали, и единствената, според мен, е реалистична обосновка за това нещо е да е първото. То описва в крайна сметка физическата реалност. То може да има някакви разкачания спрямо нея, но ако тия разкачания са прекалено големи, просто няма какво да направим. За мен е много, много лоша история, в която да кажем, че икономиката наистина описва нашите желания, нашата мотивация и реалния начин, по който ние боравим с нашите физически блага, продуктивност и прочее. Две изречения давам думата на Ники. Икономиката не е дескриптивна наука, а изцяло телеологична. Тя е управление на домакинството, което се е разраснало в един 8 милиарден свят. И ние трябва да намерим начин, по който да постигнем целите си, но първо трябва да ги преформулираме. Спирам. Нека Ники каже какво мисли за това и как го вижда. Дълга е един от много важните копчета, които трябва да натискаме по различен начин просто. Ами, не, аз ви слушах много внимателно, обаче... Не ми беше това цялата. Извинявай. Сега, да... Да, икономиката, ако не е базирана на това, кои сме ние, тя не работи. Тоест, тя изхожда от човешките взаимоотношения. Няма как да направиш икономика, която да не е базирана... Нали, ако правиш икономика за някакви други същества, които не искат да потребяват повече, които са някакви... седят в поза лотос, разсъждават върху живота, нали, склонни са да постигнали са някакво перфектно стационарно общество, тя ще е съвсем различна. Но ние не сме такива. И да, ако изходим от домакинството, нали, да направиш икономика на двама човека, ако ние двамата сме на самотен остров, е сравнително лесно. Нали, взимаме си някакви наши взаимоотношения, стискаме си негласно ръцете за около тях. Окей, нали, горе-долу постижимо. Като станем повече хора, неизбежно изникват конфликти и, нали, начините, по които сме измислили как да ги разрешаваме като човечество, поне в моята глава, които ми хрумват, едното е чрез пазар, другото е чрез някаква форма на властови отношения, нали, насилие под някаква форма. Аз съм по-важен от теб, аз ти заповядам как да са нещата. Нали, или някаква комбинация от двете съответно, защото чисти неща не съществуват. Тоест, аз революционна нова идея за икономиката не мога да видя. Нали, единия вариант е оставяме някакъв пазар, другият е спираме го някъде, нали, някакви финни настройки правиме, но няма
на хоризонта поне нещо, което да е радикално ново и да е радикално различно, което да пасва на, на нас като хора, за мен. Не, може някой велик мислител да се появи с нещо, дано, но така, икономическата наука последните не знам, стотина години не е произвела нещо качествено различно. И не, то до някъде не е тъжно. Аз, тъжно. Това, което ти каза за самолета, изхождам от него, крайна цел не е задължително да има. В еволюцията имаш ли крайна цел? Нали, правим някакви промени, се случват от само себе си, ние сме някакъв организъм, каквото и обществото. И те се случват. Има изчезване на видовете. Ма, и в икономиката има изчезване именно, на видовете. Има и изчезване на вида икономика. Не, не, еволюцията не изчезва, изчезват видовете. Ама икономиката не е еволюция, еволюцията е много по-сериозен феномен от икономиката. А тук, за да не влезем в изцяло, нали, абстрактен разговор, в смисъл, според мен, изход от това нещо е най... има два. Нали, или изчезване, нали, просто няма икономика, защото няма хора. Супер. Или другото да е просто... плюс безкрайност, продуктивност и блага. То това си ти. Смисъл, ти или ще успееш постоянна да... ерекция. Знаеш как или ще, или ще добиеш достъп до някаква енергия, която е, нали, плюс безкрайност, е безкрайно ефтина, така че да можеш да разходваш много повече, така че този полет да е от тук до 10 милиарда години напред, нали, до нали, топлинната смърт на Вселената. Или съответно ще направим някакви малки промени в рамките на нашата рамка, която да ни позволи да не се блъснем в някаква планина. То горе долу така ти изглеждат нещата. И малките не са достатъчни. В смисъл, това е тъжно наистина, че няма, защото да речем, наистина проблема с хората е голям. Това, че сме много. И трябва всички да им се дигне стандарта и да станат, нали, да искат да им сръчим бъдещето. Защото това е междупоколенчески проблем. Значи, ние в момента взимаме назаем, той е дълг, който ще взимаме, той е дълг и от нашите деца взимаме. Нали, това са неща, които външният дълг на една държава, кой го плаща? Не случайно има голям разговор за това. Откъде на къде аз взимам дълг, който ще го изплащат? Не, те го подновявам, не, аз ще го изплащам 100 години, кой е някой внук, ако няма внуци, още по-добре, нали, ще го изплащат внуците на някой друг. Това е, ние не живеем, Ники казва много важно, че правилно, че дълга не е преместване в пространство, това е преместване във времето. Само, че ние имаме нашето време. Има други, които имат тяхното време. Що взимаме от тяхното време? Да речем? Това е абсолютно. И не случайно, нали, Грета Тунберг мога да дойде да ти каже, що ми взехте детството или що ми взехте детството на моите внуци. Ми, абсолютно основателен въпрос. Сега, колко, как да кажа, твърдо ще го поставя на маса този въпрос, виси от нея. Нали? Но ние имаме тази темпорална миопия, нали, която ние не виждаме, всъщност, че в момента взимаме от едно бъдеще. Не пука просто. И си продължаваме, повтаряме мантри на икономически, които са пак казвам от 100 години. Нали, наистина. Нали, може би по... Но това за мен е проблем. И не може да се съгласим с това. И не мога да правя финна регулировчика, нали, такава регулация на колелетата. Нали, трябва просто да разберем, че няма да го бъде така. То си личи. Нали, в смисъл, че не можем да продължаваме да се кланяме на капитала, на парите, на брутния вътрешен продукт и така нататък. Просто трябва малко, нали, да се стресне, може би. Пак казвам, изтръпване има в икономиката, Европа го показва това нещо. И трябва да потърсим друг, просто по-креативни ведемо се. So, ти кажеш, нали, има задрена улица в науката. Нали, сме говорили някакъв път, че то последно време какви фундаментални научни изследвания се извършват. Но тази задрена улица, както видя Ники ти казва, нали, всъщност в икономиката. Човек, а тя е по-важна от физиката днес. И всъщност ние там имаме абсолютно липса на идеи. Еми, като няма идеи, примерно регулациите в правото. В момента аз се занимавам с проприетарна екология, нали? Т.е. опитвам се да реформирам вечното право по начин, по който да се дам тотално различни модели на притежание. Нали? Включително по отношение на отпадъците. Нали? И това изглежда за един, как да кажа, класически вечно правник, това изглежда непонятно. Това е безпардонно. Какво е това отношение? Ти нямаш никакво уважение към римското право. Ма чай, бе, римското право е било преди 2000 години. Това е било много хубаво тогава, обаче сега в момента ми трябва нещо различно. И аз предлагам различни варианти. Тоест, може да изглежда смешно, включително през такива наративни теории за собствеността, да речем и прочее, но същите неща трябва според мен и ги правят. Аз пък вярвам, че има такива икономисти, може би точно защото незнанието в случая ти позволява да бъдеш оптимист. Нали? И аз смятам, че не трябва повече креативност в икономиката, включително и по това отношение за дълга. Какво да правим с дълга? Дай да някакъв брейнсторминг.
А не да кажем, че това е най-доброто и то описва състоянието на хората. Не, такива са хората. Ами не е вярно. Ама ти всичко, което предлагаш до момента, дай да променим хората. Ако хората, хората. Ако всички хора изтръпнат, да, изведнъж кажат, и това тук много е важно да сме зелени, тогава ще се променят нещата. Тогава хората ще са различни, икономиката ще се промени спрямо тях. Ама хората, за да изтръпнат всички. Сега, моят циничен поглед е, че това ще се случи, когато вече ножа е опрял до кокала, а не когато Европейската комисия е казала, ще правя зелена сделка. Да. Нали, това е изкуствена намеса и пак е финна настройка. Нали, тя е решила, ами от тук леко ще се откажем от въглищата, ще почнем такова, да, ама ако има възможност, ама така. Тоест, да, това е настройка в същата система. Ако хората всички са различни и станат много осъзнати, зелени или по някаква друга линия се променят, само икономиката веднага ще се промени. Няма да имаме нужда от тръпване на свръхдълг, ако всеки си каже, една къща ми стига или една кола ми стига, не искам да имам и вила на морето, не искам да имам и това. Трябва някой да им покаже как да стане това. Разбираш ли? Тоест някой трябва да им каже, гледай сега, не се стреми към тази кола. Стреми се към примерно това да имаш. Не се стреми към прогрес на всяка цена. Стреми се към устойчивост. Не се стреми към количество, стреми се към качество. Стоян, ти търсиш месия, не икономист. Разбираш? Смисъл, ти търсиш креативност. Ти търсиш някаква нова рамка. Разбираш? То креативност. Креативност е това, нали, примерно Федералния резерв, нали, да вдигне. Това е каква креативност. Да вдигне с нерационално количество лихвения процент. Нали? Това е креативност в рамките на економиката. Ти търсиш по-скоро нещо, което да промени статуквото по начин, по който хората да правят взаимоотношения помежду си. Инфраструктура. Виж, мога да ти покажа исторически няколко неща, които са направили дълга много достъпни, от които ние сме ги променили с, нали, времето или сме ги измислили. Да. Едното от тях, което го е правило изключително недостъпен дълга и го е ограничало, е било затворите за длъжници. Съществували са до преди стотина години в някои държави, в някои дори още горе-долу съществуват. Взимаш прекалено много дълг, не мога да го обслужиш, седиш в затвора и си го изработваш. Това те възпира да взимаш много дълг, защото знаеш, че в следващия момент рискуваш. Искаме ли да се върнем, и като общество сме стигнали до идеята, че може би не. Нали, тая спирачка за дълга сме я отписали. Нали, и това много е помогнало дълговете да почнат да растат много повече. Другото, което сме измислили като общество, което е спомогнало много за дълга да се увеличи до някакви колосални размери, е ограничената отговорност. Ввели сме една конструкция мисловна, че създаваме едно нещо, фирма, и то вече има отговорност само до неговия си капитал. Аз допреди това съм носил отговорност с личното си имущество. Нали? Ако предприятието ми фалира, ще ми вземат къщата. Ако отидеш при някои банки, все още има подобна споделена отговорност пред теглене. Ако си го заложиш допълнително. Да. Няма да е в общия случай. Правото си ти е определило, дето си има отговорност до тука, стига до тука и няма нататък. Да. Това е конструкция, която сме измислили. Тя много е спомогнала за капитализма да се развихри в тези креативности. Склонни ли сме да се откажем от ограничената отговорност и да кажем, да всички фирми работят с пълна отговорност. Собственика им носи отговорности с личното си имущество. Ако нещо сгафи, ще загуби не само парите, които са във фирмата ми, и всичко. Ми като цяло не сме, защото то ще направи нещата по-стабилни, но ще спре много иновативност, ще спре много ефективност. И като общество сме стигнали до някакъв баланс, който сме казали, дай да оставим младетата да работят. Знаеш ли, това е работило в празния свят обаче. Когато сме имали какво да узурпираме, имало нови територии, нови земи, нови. Сега сме в пълен свят. Това не работи просто вече. И имаме пълен свят. Това е едно друго понятие, което използват някои икономисти, които се опитват да реформират икономиката. В пълния свят икономиката трябва да се държи по друг начин. Тя не може да е експанзивна. Тоест растежа, нали, трябва да бъде преосмислен. Дълга, който е път към растежа, нали, точно тази ефективност, за която кажеш, трябва да бъде по друг начин позициониран, според мен. И примерно Марсел Мос, един от теоретиците, който в древните общества разглежда нещо, което наистина няма как да се върнем към него. Това е икономиката на дара. Да речем. Когато даваш на някой, не го даваш да ти го върне. Тоест това, което е ултимативното, нали, противопоставяне на дълга, е дара. Дарението. И между другото, то се връща. Начинът на мислене се връща. Има много големи компании, които се опитват да правят такива. Махам спонсорството, което е меркантилен дар, не ти очакваш нещо. Има много хора, които се опитват, и не само хора и компании, някои го правят, за да се направят добра имиджова, нали, така, маркетингова стратегия, но има хора, които се опитват да връщат, да дават. Има компании, които да е, колкото и да е странно, с оглед на тази цинична природа човешка, за която ви описах, които въпреки това се опитват да вкарат някаква. Това е анти
икономика. Това е разяжда цялата икономика. Някой да, аз давам пари, тук банка, имам 1000 неща, лиценз, проче, и някакъв идва и ги подарява на тия хора. Какво правиш ти? Нали, смисъл, това нали, наистина е, как да кажа, абсолютно тъмната материя в икономиката днес. И въпреки това има. Което е чудесно според мен. Ето една алтернатива, която е жизнеспособна, въпреки този свят, в който живеем, който е доминиран от капитала. Това го имаш вече, когато някой е акумулирал толкова много ресурс, че той няма какво го прави. Единствената му ценност, единствената му ценност вече е той да си остане в историята и всички да го помнят с нещо добро или нещо такова. Нали, Бил Гейтс натрупал е някакво баснословно богатство, което не знам колко стотин поколения след него не могат да го изхарчат, ми дай ще дарявам за някакви каузи, ще правя фондации и така нататък. Ама това не мога да го правиш, докато ти си на нивото, аз си изплащам ипотеката. Нали? Ето, това мога да го правиш, мога да го направят капитан. Някакъв 0,001% от населението, които са стигнали до такова богатство, благодарение на експлоатирането на тази система в този вид. Е, тук бих поспорил. Сега, нали, тук не говорим естествено, нали, кой може да ни дари там 10 милиона. Нали? Смисъл, тук все пак това го имаше на някакво микро ниво. Не мисля, че някой от тук присъстващите му се е случило да дава просто на някои пари безвъзмезно. Мисля, всички не се е случило, сега може да не е в същите мащаби, но то принцип е същия. Моя по-циничен спор тук в случая би бил, че в общия случай това е някаква форма на реципрочен алтруизъм. На всеки ни се е случвало, но да оставиш тези хора, които разчитат на тези средства само на доброволно някой да им дарява и да стане, не е става. Тоест, да. Без да им го... Примерно, ако кажем от тук нататък за инвалидите ще се грижиме само с дарения, да видим дали ще стигне ресурса. Нали, ще има хора, които ще даряват. Сигурно, но ако кажем, няма да се издържат от данъци тези хора, няма държавата да ги подкрепя под никаква форма, дали ще има достатъчно ресурс или не. Нали, може да се появи някой, който да си дарява някакъв процент от заплатата, ще стига ли? Ще може ли да разчитаме това да е постоянно и достатъчно? Не. Да, това упражнение не бихме искали да го тестваме. Но то не е една алтернатива. Плюс това, сега по момента това, което стимулираме даренията е чрез данъчно облекчение. Има го. Значи, има, ето сама държава разбрава, че дарението е нещо хубаво. Не случайно. Има много голяма антропология на дара, която може да се разгледа, нали? И примерно да се използва за креативност в икономиката. Аз това го казвам, защото има, може да се оплодят икономически идеи от антропологични случаи изследвания, каквито са тези на Марсел Мос и много други хора, разбира се. Но това, което може да даде дара, освен нали благодарността, има го и в договора за дарение това, да не юридизирам разговора, това, което може да даде, е щастие. Защото се оказва, че хората, които дават, макар и малко, нали, които го дават и то без да търсят маркетингова стратегия, защото това не е никакво даване, нали, смисъл да покажа. Изобщо нямах предвид, когато говорих за това, Бил Гейтс. Нали, където нали, всичко е там, то е проект това. Дара не е проект, не е фондация. Това не е нещо, което аз вкарвам в счетоводството си. Нали, дара е нещо много по-спонтанно, много по-човешко, ето за разлика от това, което вие казвате, че не е цинична човешката природа. Напротив. И нещо, което се връща веднага. И не ти трябва на някой да обясниш какво си дал, на кого си го дал, как си го дал и така нататък. Примерно това има психологически изследвания, тук психологията, да речем, пък мога да покажа това нещо, че хората, които дават, живеят по-щастливо. Нали, не говорим за големи данни, за малко. Тоест това е ето един качествен показател, който може да бъде интегриран в нещо, което да замести брутния вътрешен продукт. Абе, колко в дарения се върши, колко са склонни хората да даряват. Сега, пак изглежда, нали, рудиментарно и такова наивно, първично и така нататък като предложение, но е някакъв кълн на креативност тази икономика. И аз просто отказвам да слушам някакви икономики, които са ръждясали, разбираш? И ето ти един дар, който ние можем да го хванем, нали, и да го разработим. Да пробваме, с това ще пробваме, както казвахте, дай да пробваме, това ще пробваме или работим, и другото ще пробваме, не е нужно, това е ли всички целият свят, нали, алтернатива, няма такова нещо. Дара е нещо, което според мен наистина води качество на живота. Нали, не ми трябва колко пари имам, колко пъти съм дарил, може да се окаже много по-важно. И аз наистина съм го виждал това, когато нямах нали, повече нали, някакви средства стабилни и така нататък, и давах повече на примерно, тези клушари и всякакви други просяци, което е форма на дар, макар и малко насилствен, защото понякога има натиск социален върху това. Нали, ако даваш със желание, ми това облагородява нали, домакинството. Дай така да го кажа. Но, в смисъл, тук аз не мисля, че и Ники би поспорил конкретно за това нещо. Въпросът е, че то не е заменка за това, което ние описваме в момента с... Ми да, защото това не е... Не виждам как е части от решението на как да оправим дълга. Нали, мисля, как съответно да боравим по-здравословно с дълга.
нали, то може да е нещо, което наистина ти носи на тебе стойност, може да е нещо, което те изгражда и така нататък. Може да е някаква ценност, която е... Но цялото общество. Не, бе, съгласен съм, да. но не мисля, че той е в същия дори аз мисля... свят с... с не, това, за което си говорим. Мисля, че това, което казваш, е вярно. Носи ти някакво удовлетворение, щастие да даряваш. Нали, хората го правят за това, включително и хора, които нямат достатъчно средства, нали, ако видят някаква кауза, която я припознават за себе си, нали, виждат някакво страдание на хората, са склонни да дарят, нали, да приютят някой безвъзмезно в къщата си, ако има война в държавата му или каквото и да е. Нали, това е пак е форма на даряване, защото ти губиш някакъв доход от това да си дадеш апартамента под наем, примерно, приотяваш някой в... Под наем или по-скоро заем? Безвъзмезден, да. Защото ако го дариш под наем, печелиш от това. Да. Не, имам предвид, че вместо да си дадеш апартамента под наем, който ти е свободен, го даваш на някой да се живее там, примерно. Окей. Но ако това се случва на някаква системна база, не знам дали... имаш удовлетворение. Тоест, ако седи просякът на улицата и разчита само на твоето дарение, нали, представи си го едно микродомакинство, където единият не работи и само разчита на това всички останали да му даряват. Добре, така е изглеждало в Гърция. Жената. Или не само Гърция. Патриархалните общества. Точно така е изглеждало. Работила е в домакинството. По там начин. Е разделение на труда да, от някаква друга форма, нали, да речеме. Но имаш случай, където представи си там братовчера, който ти седи на дивана, само гледа телевизия или играе на PlayStation ти в къщи и разчита на това ти да си напълнил хладилника вечерта. Нали, това ще ти носи ли удовлетворение? Му даряваш, но за един месец, докато си стъпи на краката, моби ще ти носи удовлетворение. Има ако седи чар. Там... две години в вас и не си намира работа през цялото време, ще спре да ти носи удовлетворение. Вие тръсте системно за това. Значи, според мен, ама има за да речеш системен проблем на дълга, трябва да имаш някаква системност. С такива, нали, подаяния не можеш да решиш нещо. Нали? Имаш световният дълг е около 300 трилиона долара. Нали? Сумарно, държавен, домакинства, корпоративен. Това е една планина. Ти не можеш да го разрешиш и да кажеш... Еми, то вече няма. То няма разрешаване. Затова трябва да се пресече това гордия възел. И все пак, нали, тук се борави с някакво регулиране на тия взаимоотношения, които не са задължително свързани с някакво доверие. Нали? В смисъл, цялата тая регулация и прочее, прямо банката, що просто не ми дава едни пари, защото съм бати пича, а иска обезпечение, иска бизнес план, иска серия, други неща и тъна. Защото бъдещето е несигурно. Да, защото да се менажира риск. Има, нали, никой не може да каже, аз имам 100% доверие на любов, вземи тия пари. Ами, то не работи баш по този начин. Виж, дъра е най-големият враг на капитала. И затова той е нелегален в момента. Нали, даренията, нали, се случват в сивата антиекономика или черната дори антиекономика. Защо за мен. Е нали, защото капитал не печели. Какво ми пречи аз да ти даря на теб? Ами, единственият начин да го легитимирам е през данъчните облекчения. Да получа данъчни облекчения и да го декларирам. Но хората, които дават на просяците, в икономиката ли са? Хората, които дават примерно на някой приятел, има нещо нужда от една дина да издеш. Или нещо е спонтанен, несистемен. Постоянно някой търси помощ да се излекува е някой или нещо си. Напълно легално. Не, не мога да кажа, че това е нелегално. Не, казвам ти нелегално, че не е зачетено. Има ли го в брутния вътрешен продукт? Няма го. Нали, има ли го? Има ли показател какво е количеството дарени средства? Къде ще ги вземеш ти? Това е по-скоро... Това е невъзможно, защото те са невидими. Айде, не нелегален, те са невидими. Даренията в икономиката, която сме изградили в момента, която господства капитала, нали, защото кой му е да, казваш, нали, като съм в дълг, какво да дам? Много ясно. Нали, то така те е позициониран. Трябва си да имаш капитал, трябва имаш нещо да дадеш. И поради тази причина, нали, всъщност, капитала се плаши от това. Това е, нали, именно защото първо е антисистемно и второ, нали, е нещо, което противоречи на цялата логика, на която сме изградили, нали, отношенията си в съвременната икономика. Аз не казвам, че мога да замени. Но може да му партнира по някакъв начин. Може да бъде интегрирано, без да бъде обезличено като явление, което е принципно радикално различно от начина, по който мисли капитала. Как ще стане това? Аз ако го измисля, сигурно ще получа Нобелова награда по икономика. Нали? Смисъл, това, което искам да кажа, е просто да мислим за тези неща. Че можем да си позволим да мислим. Вместо да кажем, икономиката е това, което описва неща, такива са нещата. Като се променим, дигам ръце и толкова. Няма, не съм съгласен. Искам да мисля предварително и да пробвам с различни идеи. Това е което...
Нали, да. Само да те контрирам, то не дарението не влиза в брутния вътрешен продукт, поради не, причината, че то не произвежда нищо. Брутния вътрешен продукт... Е, как не произвежда нищо? Не произвежда нищо. Да. Нетно, като го гледаш на ниво система, брутният вътрешен продукт се мери с какво е изразходвано за нещо. Дали аз ще ги изразходвам тези пари, за да си купя баничка, или съм ги дал на просяка, който той да си купи баничка, ефекта за системата е купена баничка, която струва хикс. Добавената стойност в нея е толкова там, над брашното, еди какво си, каквото някой е вложил в нея и е сложил на ценка. Той влиза, доколкото той си е купил баничката. Нали? Дали аз съм я купил или той, няма значение. На ниво икономика няма значение дали аз съм му дал пари, той е купил баничка, дали аз съм купил баничка и съм му я дал на него да се нахрани или каквото и да. И заработените пари са преди това. Да. Аз съм ги изработил вътре в системата под някаква форма. Изкарал съм доход, като съм писал статии или съм правил нещо друго. Ако никой не ми чете статиите, няма да имам доход, съответно няма баничка. Няма баничка. Еми, ето, за мен това показва, че брутният вътрешен продукт не е добър показател за мен. Това е. Истината, ето един конкретен пример, след като той не отразява даренията, които са според мен изключително важен коректив на капиталистическото мислене и на капитала изобщо като начин, по който се формулира дълго, показва, че не е съвършен показател. Това... Просто пропуска нещо. Преразпределение вътре в системата. Ама е важно за качеството на системата, разбираш? А не за количеството произведени или потребени стоки. Аз искам да видя това качество на живот. Не искам да виждам количество. Те не ме интересуват. Но ти за да измериш качеството, пак трябва да го квантифицираш някак. Как да кажеш колко е брутният продукт на щастието? Ти трябва да сложиш пак някакво число хикс зад него. Което го прави количествено. Вече. Не, може би някаква тежест. Да, това не мога да отговоря на това. Просто аз съм икономист и не съм написал, нали, нямам докторат по това. Тоест аз не се занимавам, как да кажа, с начина, по който това да стане. Но смятам, че може да се положат усилия да се търси такъв начин. Защото има много неща, които са ценни за нас, а те не префигурират, ето не биват забелязвани от този филтър, наречен брутен вътрешен продукт, а той определя рейтинга ти едва ли не. Защото живота не е голям или, как да кажа, много живот. Ние искаме качествен, как се казва, добър живот. Добрият живот не е просто количество. Ма не, ти имаш много други косвени измерители, с които измерваш качеството на живот и които си се ползват от икономистите. Нали? Не сме чак толкова цинични. Не дай да ни... Не, не, казвам, кои са водещите. Нали? Имаш, ако щеш, продължителност на живота. Аз вярвам в економистите. Жени коефишент. Всякакви други измерители. Вярвам, нали, в економистите, както стана ясно. Да, да, прекалено много, според мен. Прекаляваш не ги познава, си в тях. Но има една такава икономичност в ползването. Пак са на някаква тъхтология. Икономистите са икономични. Икономичност в използването на измерители. Ти използваш измерител, който е до някъде лесен за устойностяване. Нали, ти, ако трябва да измерваш нещо, може да имаш много точен датчик, който да измерва нещо. Ако е нещо ужасно сложно и никой не го разбира как работи, не че повечето хора разбират как работи БВП, но в общи линии сме си стиснали ръцете на един показател, който дава някаква представа за развитието на икономиката. Той не е съвършен. Никой не твърди, че е съвършен, и икономистите не твърдят, че е съвършен. Но, нали, примерно това, което ти спомена, брутното национално щастие, което в Бутан го ползват. Бутан, да, всъщност. То ти стъпва на БВП и ти го дисконтира с различни някакви други фактори, които уж да ти преценят доколко все пак това, този продукт е добре разпределен сред хората, нали, и там доколко допринася. Въпросът е, че е толкова субективно това нещо, защото представата ти за качество на живота е различна за хората. За тебе качество може да имаш свободно време да прочетеш 100 книги. За някой качество може да отиде в дискотеката всяка вечер и да пие по не знам колко водки. Няма как да го сведеш това до един показател, който да е кохерентен. Качеството на живот е нещо, което е като дъвка. Нали? Може да го разтягаме във всяка посока, ама всеки тогава почва да си злоупотребява с него. Аз тук ви докарах невероятно качество на живота. Чакай бе, криза е нищо, обаче живеете много по-щастливо. Нали? Може би кубинците са живеели много щастливо, докато си танцуват по улиците и карат коли от 50-та година, но в един момент и те са стигнали до това, че не е най-щастливото това. Нали? Нямаш перфектен показател за щастие. Вярвам, че никога няма да имаш. Не знам. Ами той няма и перфектен показател за количество, според мен. Така че въпросът е, че разговорите, които се водят за брутния вътрешен продукт, са много повече
И там се влага много повече наука и енергия на експертната общност, отколкото в разработването. Ето, да, предизвикателството е много голямо, разбира се. Нали, търсенето на качествени показатели, какъв, по какъвто и да е начин, и промяната на такива измерители, които да, да дават, нали, някакви цели на економика, е много сложен въпрос. И ми се струва, че е много важно да седнем и да почнем да говорим. Но не е ли политически въпрос? Защо? Аз единствено, което не разбирам, защо го делегираш това нещо на икономистите? В смисъл, откъде... Е лидерната на икономистите. Пак ти казах, политиката работи отгоре, пяната на икономиката е. Зависи, какво кажат икономистите, това правят политиците. В смисъл, ти ако мислиш, че те са автономни, като ти казват, нали, че брутният вътрешен продукт е най-важното и това ти определя рейтинга и всички банки, нали, кой управлява света? Нали, точно тези банки, които слагат някакви рейтинги, те ги слагат на база на тези показатели, които икономисти са измислили. Не са ги измислили политици. Политици там се слагат и гласуват. Ебе, то виж, има... Как мога да разчиташ на политици тук? Няма. Има икономисти, които все пак предлагат някакви по-сериозни реформи. Имаш там, нали, капитала в там 21 век на Тома Пикети. Нали, смисъл, и той предлагаше някакви... Шумпетър също не говори. Всякакви не мащам, а това не, са икономисти. Да, има. Те предлагат неща, но те винаги са в рамките на, на капитализъм. Винаги предлагат нещо, което ти е някаква реформа в някаква посока. Няма смисъл, дали ще ти е универсален базов доход друго. Или някакви такива решения, те винаги са ти в някакъв такъв, в някаква такава граница, която може да си играе пак с естеството, което е човека, нали? И взаимоотношенията, които има помежду си. Никога няма да дойде някой да каже, сега вече само си даряваме пари, имаме си безкрай доверие и взимаме ЛСД всека сряда. Нали? В смисъл, няма да стане това, освен ако не сте двамата души. И това ли искам аз да, да стане, според тебе? В смисъл, това, което ти казах. Моята теза, нали, ти така винаги докарваш до абсурд някакви мои тези, които изобщо не са, нали, толкова радикални, макар че се държа радикално и по-предизвикателно. Всъщност идеята ми е именно да се балансира. В момента имаме изключително черно-бяла икономика. В смисъл, имаме икономика, която е остаряла и с икономическа теория. И да, не ме интересува. Да? Въпросът е, че ние, това, което искаме е тя да бъде по-разнообразна, защото това е, ето, ако свържим с еволюцията, значи едно нещо има шанс да оцелее, ако има повече идеи в него. Нали, и икономиката е в дълг, пак казвам, 100% за това, в своята креативност. Нали, те са много икономични са в креативността си. Ако трябва да, нали, да нещо да се случи в икономиката, това е да има повече идеи, според мен. Това е нещо, кое, повече нови идеи. Идеи в 21 век. Нали, стига сме цитирали някакви хора, които отдавна са починали. Нали, дето би, не, това също го бях пуснал като цитат на някакъв момент, че, нали, че най-свободният човек всъщност рубува на някакъв икономист от 20 век, нали, всъщност, на то, който се представя, че е много свободен. Постоянно се заяжда с мен. Така че, да, на тебе ти го бях пуснал в Фейсбук, точно така да възикам и те цитира. Така че имай предвид, че, нали, те е мъртви икономисти, трябва да ги изчистим, човек. Нали, смисъл това, нали, това трябва да стане отвътре и трябва да се балансира. Не да ги изчистим изцяло и окончателно. Просто да намерим някакъв баланс. И вътре да има ин и ян, да има различни неща. Ин и ян на, две, на кубици, на квадрати и така нататък. Тоест, това е нещо, което е. Ти почна да пускаш микрофоните. Не съм само аз. От икономистите. Да. Мога да те вкарам в мисловен експеримент. Ако си представим, че зануляваме целият дълг, нали, в момента изчезва. Под да. Някаква форма правиме някакво чудо и всички дългове по света изчезват. Аз мога да ти докарам много лесно как отново ще се върнем в същата ситуация, да, много нещо. Бързо. Да. Тоест, ама, дори да рестартираме системата в момента и да кажем като Windows 9.5, забатачило се, работи да. Тромаво гад, но трябва да го рестартираме или ако е много зле да го преинсталираме направо, за да може да работи, иначе се цикли. Окей. Рестартираме го. Имаме нула дългове. Как ще го направиш така, че да не се натрупа на ново дълг? Аз не виждам нито един да начин. Да го преконфигурираме, не просто рестартираме. Нямам никакво желание да рестартираме. Преконфигурирането е да преконфигурираме хората. Тоест те да не искат това, което искат сега. И да им предложат вариант. Просто, разбираш ли това? Вариант. Трябва да се предложат начини на мислене. Защото всичко е въпрос на начини на мислене. Тоест, това е така наречен неоинституционализъм. Примерно във вечното право, пак където съм си, не мога да дам много примери, нали, просто за дълга не мога да дам, но трябва да намериш институции, т.е. регулации, регулационни модели, в които да теоретизираш, да предложиш концепция.
Нали, просто трябва да измислиш нещо, което да кажеш, ето пробвай с това. Ти начини на мислене. Начини на мислене имаш изобилие в историята. Нали? Ти си любител на философията, да. Философски течения, колкото искаш. Може да седиш и само да, да търсиш средния път като един будист. Предложили са ти го като опция. Нали? Не искаш никакви големи блага или нещо, искаш да си седиш под дървото, да се зарцаваш. Хората не искат да го правят масово. Има някакви единици, които го правят, но на ниво система, нали, където са голямата част от хората, не го искат. Тоест ти ми предлагаш едва ли не да променим същността на човека, да кажем отутре човека е различен и не тогава да... ще действа. Да, ще действа, ма как да го направим не това? Не да променим същността. Пак казах и въпросът ми беше такъв, кое в човека да стимулираме и по какъв начин? Ето това са регулациите. Включително и в икономиката. Кое? В човека има много неща. И изобщо не е лъчността основното в човека. Има много други неща. И аз смятам, че може да ги стимулираме през различни регулации. И тези регулации обаче разчитат на определени теоретични концепции и в момента водещите икономисти. Аз ако го напиша като философ, никой няма ми обърне внимание. Дори като юрист няма да ми обърне внимание. Ако обаче един икономист, нали, го направи и го защитава, нали, добросъвестно и то дълго време и намери съмишленици и повече, ефектът може да бъде много по-голям. Това искам да кажа. Тоест, на мен ми липсват такива хора и аз вярвам, че се появят, които креативно да подходят и да предложат нови модели на мислене, а които стимулират различни неща в човешката природа, защото тя е достатъчно богата, има на какво да разчитаме в нея. Тук малко за пръв път съм оптимист, нали? Да, аз това разговор, ще го отбележа, че направо не мога да повярвам. Аз изкарвам най-доброто в хората, просто мисля и... Чудесно. Ето, може ли? Ето, може ли? Аз не искам да загубим този момент. Между другото, това беше очаквано. Да ние постоянно имаме някакъв разговор за злия капитализъм и прочее. Не балансиране. Едноок, циклоп. Едноокия, да. Трябваше да гледаш на други места просто. Едноокия капитализъм. Както и да е. Нали, просто трябваше явно в рамките на един разговор да засегнем всичко. Как всичко? Абсолютно всичко. И нищо. Бокс нихиде. Добре, момчета. Имаме ли нещо, с което искаме да завършим днескашния епизод? Ники, искаш ли да сложиш една шапка върху Стоян Ставро? Ами, не знам. Може би, за да приземя към сегашната действителност, защото ние наистина много се разляхме във всички посоки. Самолета. В момента за мене нивата на дълг глобално, нали, във всички развити, развиващи се икономики са неустойчиви и са ужасно големи. Нали, това е факт, който е, дали е бък, дали е фичър на капитализма, нали, може да си спориме до безкрайност. Но нали, аз не виждам някаква алтернатива какво може да се направи в момента. Тоест, по всичките, нали, ако си я разчертаеш всякакви реалистични сценарии, дълга ще продължава да расте. И ще става все по-неустойчив. Нали, това, което се случва обикновено, е той се препакетира. Нали, когато имаме проблем в частния сектор, държавата се намества, бейлаутва, там спасява банки или компании. Когато има проблем в държавния сектор, държавата полунасила накарва банките да го изкупуват нейния дълг или нещо, или той метаморфозира под някакви форми, но расте. Може би сега с не толкова големи темпове, колкото там, примерно по време на COVID е някаква експлозия, нали, което е някакво чрезвичайно събитие, но нали, това ще продължава да се случва. Единственото някакво решение, което са измислили некреативните икономисти до сега за това нещо, което да е работещо, е този дълг просто да го инфлират, да го оставят да инфлацията да го изяде. Нали, общо, инфлацията представлява прехвърляне на някакви средства от спестители към длъжници под скрита форма. Нали, имаш много пари, инфлацията ти изяжда покупателната им способност. Имаш кредит, инфлацията ти намалява тежестта на кредита. Това нещо ще се случва продължително време и ще, нали, дано някой измисли креативно решение. Нали, в историята е имало периоди на опрощаване на дълг. В съвременната финансова система това е невъзможно. Нали, някой да опрости такива количества дълг означава нещо да фалира и да гърми в нея. Нали, просто не може да се случва. Така че
трябва да свикнем с мисълта, че ще имаме едно такова постепенно изяждане, това е добрия сценарий, от инфлацията на дълга. Mm-hmm. Това ще, нали, моят такъв чисто технологичен прочит, какво ще се случва, свикнете с една идея, че дълга ще го има, ще е голям, нали, всеки може да си го на лично ниво да си го управлява добре или зле, да си взима личното решение, да взима ли кредит, да не взима ли, но на ниво система той няма да изчезва, няма да намалява, а единственото решение, което сме измислили как да се справяме с него, е да го подяждаме с инфлация, която е по-голяма от лихвите, общо взето, нали, с отрицателни реални лихви се нарича на икономически жаргон. Тоест, това сте мекото кацане посредством инфлация. Да, това е добрият сценарий. Лошият сценарий е цялото това нещо да почне да гърми. Нали? Моята така любима метафора е на един дирижабъл, който има дупки, нали, закърпваме ги, той през тях издиша по нещо, долу горелката си работи, нали, въпреки че издиша въздух, той продължава да се носи. Но като дупките станат прекалено много или като горелката поради някаква причина откаже, нали, тогава идва твърдото кацане. Сега, дали това ще се случи или не, не знам. В някой момент е възможно, нали, риск за това винаги има, но по-добро решение от това да правим кръпки на сегашната система, добри или лоши, да я настройваме по-добре, така че по-добре да пасва на нашето разбиране като общество, кое е добре. Нали, дали ще регулираме повече това, дали ще дерегулираме това. Нали, това са такива в нашия дирижабъл, са едни ръчки, които можем да ги дърпаме напред-назад в някакво количество, но не можем да направим нещо, някакво голямо чудо и да превърнем дирижабъл в космически кораб. Да, тук буквално само един финален въпрос. Тоест, про тебе нещо, което е малко по-класическо, не като, като подход, примерно след война Англия или примерно Франция при 300 години, нали, когато те имат някакъв скандален дълг, който е над 100%, нали, един от подходите е просто някаква версия на остерите, нали, в смисъл затягане на коланите. Тоест това според тебе по-скоро в момента вече не живеем в такъв тип икономическа среда, която да позволи този тип подход към така задлъжнялост. Ами политиките на остерите, нали, на такива някакви строги икономии, да затегнем здраво колоните, обикновено работят така, пак грубо, нали, на око, на някакви нива на дълг към БВП около 70-80%, да речеме. Тоест, когато вече си стигнал до ниво, където дългът е неустойчиво висок, обикновено не дават ефект, тоест те дългосрочно, нали, което и Гърция горе-долу го показа, с някакви крайни мерки, потопяваш икономиката, тя за там 6-7 години спад на БВП, нали, защото това ни е измерителя, който имаме, не постигна нещо, кой знае какво, нали, отписа се част от дълга и в момента отново нивото и на дълг към БВП е на практически същото ниво, каквото беше в началото. Тоест, ти когато остерите може да предотврати стигането до някакво такова неустойчиво ниво на дълг, ако се имплементира на време. Превентивно, ако... Но когато вече си в някаква, нали, ако си го представим като някаква тежка зависимост, там си в абстиненция, т.е. не в абстиненция, в някаква тежка зависимост, да вкараш директно, айде спираме всичките разходи, катастрофира нещата доста по-ударно от това. Нали? А пък и още повече, че самото остерите покрай европейската дългова криза доста имиджово пострада, така че не вярвам някой да тръгне в този му вид да го въвежда в скоро време, защото просто не политически неприемливо. Да, то може би е още по-непопулярната мярка, отколкото да има висока инфлация. Може би само хиперинфлацията не е по-желано нещо. В момента за мен е по-голямата опасност, нали, по-скоро по-реалистичният сценарий е популистки правителства, които обещават повече, отколкото могат да си позволят, отколкото правителство, което ще въведе строги ограничения. Това не за България, ами глобално, нали, практически в почти всяка държава. Тоест много са малко такива някакви фискални отличници, които
нали, си го имат някакси вградено в ДНК-то на нацията, че няма да, да допускаме нещо. Кой обикновено, те ако го имат, е било след някаква катастрофа им се вградило в ДНК-то, а не защото са различно устроени от останалите хора, ами имат някакво тежък спомен, нали, както Германия със спомена и от Ваймарската република, като чуят инфлация и се побъркват. Нали, не искаме да допускаме такова нещо. Така че обикновено е такъв, нали, това на икономически жаргон, пак чуждица, но се нарича скаринг, нали, белег, който ти променя поведението за известно време след това. Нали, остава ти като следа в съзнанието. Явно и в ДНК-то на икономистите стоя на Станавро. Да, другата се спира трудно, както стана ясно. Да, то, между другото, паралела по-скоро е, е пряк тук. Добре, момчета, ето на тая относително положителна нотка от Стоян Ставро. Че трогата се спира. Че трогата се спира. Трогата. Все пак се спира. Добре. Да, има някаква надежда, разбираш. Има някаква надежда. Предлагам да, да завършим днескашния ни епизод. Ники, беше ми доста интересно. Извинявай, че не те оставихме да говориш повече. Ние просто като се разпаляме с Стоян, аз искам да му кажа, че не е прав. Нали, той иска да каже, че света не е прав. И то няма как. Така че ще се радваме отново да си ни гост за някои от следващите ни издания, евентуално където може да си говорим допълнително не само за дълга, а съответно и за някои други концепции, които на тебе са ти интересни. Инфлацията. То инфлацията беше това като интро на втория епизод. Нали, инфлацията се появи, нали, в края на епизода. Нали, такова, ритм на вратата. Coming soon. Също са съм добрата инфлация, сеща. Много благодаря за поканата и с удоволствие, когато измислите нещо, което ви вълнува, на линия. Еми, освен да благодарим и на нашите слушатели и зрители, да се надяваме, че на тях им беше също доста интересен нашия разговор, особено частта, в която Стоян Ставро е радикален отново на тема икономика, защото що не е на тема икономика, просто трябва да си избереме нещо. Ако темите, които са свързани с икономика, са интересни и на вас, можете пък да ни предложите следващата тема, която може да заходим с Стоян и с Ники. Ако имате наистина такива, може да ги пуснете в нашата Facebook страница или Instagram, или ако сте не наш патрон, може да го направите в нашия Discord канал, Discord на Рацио. Също така, ако пък искате да станете наш патрон, можете да отидете на racio.bg/support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.